в тия тежки времена, в които изживяхме толкова страх, ужас, смърт от страшната зараза. Сега се стовари върху света и война. Война ужасна, страшна. Това не е оная война, която Русия започна, за да освободи православните българи от турско робство. Оная война беше за вяра. Тая война е друго нещо. Тя е война от гордост и поради гордост. Това е богопротивен грях. Православен народ да нападне с оръжие православен народ. Спомняме си как Каин уби брат си Авел. Това е ужасно богопротивно. Затова, скъпи мои чада, ви умолявам да усилим молитвите си за мир. Бог да умъдри неразумните, да вразуми нападателите, ония, които дигнаха оръжие срещу православни християни. Да се възцари Христовият мир, защото всички ние християните знаем. Князът на мира е Господ Исус Христос, който слезе от небето и се въплати, за да примири човека с Бога. Да попросим и за крилата на Пресвета Богородица, която да бди над всички човеци, над всички невинни хора в Украйна, над всички невинни деца и семейства, които страдат поради тази ужасна човекоубийствена война. Да прочетем молитва и да помолим Господа усърдно за мир и блага воля между човеците. Амин. Так и так и преклонши бъди колено Господу, помолимся. Тебе, Господи, се уповаваме и Твоята помощ призоваваме. Чуй нашите молитви и покажи величието на Твоето човеколюбие, като изпратиш мир на всички Твои люди. Ти слезе, Господи, от висините на Божествената Твоя слава, за да спасиш грешния човек и за да бъде на земята мир, а между човеците благоволение. Ти, Господи, ни даде Твоя мир, не както светът дава, защото Твоят мир е правда и истина, живот и добруване. Но светът често се отдалечава от Тебе, чиноначалника на мира, пренебрегва истинския мир, който Ти дари на човеците, и отвръща сърцето и ума си от правдата и истината. Затова са тия жестоки унищожителни войни и тия кървави стълкновения между народите, между православните народи. Надигат се неправдите и насилниците в света и кроят заговори против мирните на земята, които искат да пребъдат в Твоето благоволение. Но Ти, Господи, на мира, не се отдалечавай от нас, грешните и недостойните, а с Твоята десница, която твори сила, поведи всички в пътя на Твоя благ промисъл. Разуми тия, от които зависи да бъдат прекратени кръвопролитията, внуши им справедлива и блага мисъл, усмири сърцата им, и стори да познаят Твоя мир и да обикнат Твоя закон. Дай на украинският народ, който възлага на Тебе своите надежди и като се осланя на Твоята сила, да бъде закрилен под Твоята мишца, да бъде запазен от всяко насилие и неправда на тия, които въстават с пълчища против тях, и да се радва на праведен мир, защото Ти си слънцето на правдата и няма да оставиш посрамени Твоите люди, които славят Твоето пресвято име, сега и всякога, и во веки веков.